Така. Здравейте! Дойде време за тестването на новите термометри от тъпия китайски сайт Temu. Така, днес ще демонстрираме нагледно как се прави по възможно най-добрия начин телешки стейк, който се води и трефиле. Не е като ентрикото, не е с много мазнина, но пък си има достатъчно и като мозайка е докарано. Така че вече сме си го разопаковали, подготвили сме го и сега ще го преместим на масата, за да му доставим нужните подправки, които допринасят за така добрия аромат на самата пържолка. Един голям минус е, че ние сме свършили розмарина, но за целта имаме специално за телешко подправка, която е на прах. Тя също така съдържа розмарин и ще добавим от нея. Много е важно да се посоли